каузата на Сдружение Кауза вече е почти реализирана. Първата част. Първата част. Да кажем, Велислава Каймаканова, да кажа и Ножарова. И ако нали? Искаш, и Ножарова, важно е. Велислава е вече в студиото, познавате я добре, като човека създал онези страхотни фотографии с участието на български звезди, популярни личности, които наподобяваха класически кадри от филми, които бяха част от началото. Да. И то добро начало беше. Какво се случи до момента? Доброто начало е ознаменовано с закупуването на много ковиози. 7 за миналата година ковиоза. Които отидаха в различни болници, да, в страната. Да, и цялата страна отидоха. Да, просто ние сме доказателство, както съпруга ми обича да казва, че нашата кампания от нищо нещо прави чудеса, и това е факт, защото не таланта на хората не е нищо, защото сме събрали хора с различни таланти, които го правят с огромна любов. Всъщност, според мен това е разковничето. Не винаги финансовото изражение да влезнат в твоя джоб може да те накара да направиш изключителни творения. Всъщност, аз съм доказателство. Може би най-хубавите ми снимки и най-любимите ми снимки са за тази кауза. Изобщо не ме е интересувало. Прекрасни. Да, за мен беше важно тези снимки да донесат пари, с които да можем да закупим всичко, което сме обещали, и до сега сме го правили. Сега скочихме малко по-високо, вдигнахме летвата, мато това е много хубаво. Okay. И ще го направим, защото пак ще направим нещо, в което сме първи. Това е набирането на средства за първия първата, България. Първата педиатричен, как се казва, реанимобил. Нека да го кажем, детска линейка. Детска линейка. С ковиоз. Значи в момента, в който сигурно навсякъде ще се повтори то по много пъти, за да могат хората да разберат и да отличат по някакъв начин всичкия тип каузи. Не, че на това момче преди мен ми се насълзиха очите. Не е важна каузата. Боже, важна е. Въпросът е, че искам да разгранича и тези, които видят в нашата кауза. Ма тя не е наша, тя е обща. В смисъл, разбирате ли, дори се надявам тази линейка, въобще да не я използваме. Най-важният елемент в нея е този транспортен ковиоз. Колкото и пъти да кажа, че едно семейство и милиони да има, ако бебето се роди в частна клиника и трябва и се наложи да бъде транспортирано до някой от големите неонатологии, то бива увивано в одеяло. Този транспортен ковиоз затова е толкова ценен, защото с него ще могат да се транспортират бебетата в специален уред, а не в одеяло, и да се поема риск още един, освен че се е родило недоносено, има някакви проблеми, да поемем и риск, който да не стигне живо до неонатологията. Зрителите виждат моята част любов. От онези фотографии, за които говорим, които се продават и се набират средства. Боже, колко е прекрасна и Белослава, и страхотни са тези фотографии. Готова съм, ето сега пак, веднага всичко наново. Въпросът е, че със снимките, все пак 3 години правихме кампанията основана на снимките, и средствата, които събирахме, не са достатъчни и за линейка, защото сумата е драстично по-голяма. И то основата е транспортния ковиоз всъщност. Но на екрана вече виждам и още нещо. Хайде. Виждаме зад гърба ти част от заснемане на клип, песен. Дали първо да не го видим това видео и после да разкажем какво събра част от най-големите звезди в музиката, сцената и телевизията в една нова кауза на Сдружение Кауза? Ще имаме възможност по-късно да видим и цялото видео. Разкажи ни за събирането на тези хора и за снимането на видео. Песента е
с текст на Живко Колев и музика на Димитър Гетов. Пак чудо, пак казвам чудо. Песента с присъединяването на Игор Марковски, един изключителен българин към нашата кауза, дойде и новото развитие в нашата кампания. И това е всъщност записа на тази песен, за да можем да популяризираме идеята. Песента няма как самата, тя само по себе си да изкара, нали, пари, но идеята да популяризираме и да се присъединят за тези, които смятат, че правим нещо важно и значимо. А иначе самото заснемане на клипа е магия, точно както всичко става при нас. В понеделник мисля, че ни казаха, имате залата в БНР. Разбира се, представите си, всички тези хора са дошли там, защото са съмишленици към каузата. И успяхме за по-малко от няколко дена да съберем всичките тези хора, със съвсем 2-3 изключения, които ни бяха в България, но ги заснехме след това. И всъщност... Маргарита Хранова, дует Ритон, Георги Христов, Васил Петров, Нели Рангелова, Веселин Маринов, Орлин Горанов, Наско от БТР, Невена Цонева, Кристина Димитрова, Кирил Маричков, Алфредо Торес, Филип Аврамов. Това са само част от хората, които се включват в това видео. Георги Христов, Васил видео. Петров. Да, да, и изредихме ги как част от първите имена. Чета по списък, за да не пропусна някой. Какво е бъдещето на това видео? Ние в момента имаме отказ от целият клип. Видеото е готово. До няколко дни ще бъде пуснато по канала, който всъщност, не знам дали мога да спомена все пак, това е Държавна телевизия, която ни подпомогна и успя да ни осигури абсолютно всичко, за да може този видеоклип да види светлина и, разбира се, Васил Стефанов, който режисьора, който този човек дойде и направи клипа. Сещате се в името на каузата. Нали, да не казвам пари без пари, защото това не ми е... Но така, реално всъщност без пари може да се види само с добри сърца и огромно желание в тези хора какво може да се случи. Истината е, че за 3 или за 4 дена никой от нас не вярваше, че ще можем да ги съберем всичките и да направим клипа. Знаеш, аз съм убедена, че още много хора биха застанали за тази кауза. Хайде, песни ще правим, няма проблем. Ами аз, доколкото знам, вече е готова и следваща, да, която се казва Нека. Да. Ако първата... Не, тази е Нека, тази е Нека, а Замирен свят е следващата, която свят. Е квартет. Е записал, ма там много ми се искаше Игор да бъде днес с нас, за да може той да си представи, защото, както се казва, това е неговата уникална идея и неговата част от каузата. И той с толкова любов говори за всичко, че аз дори не мога да пресъздам неговата емоция от всичко, което се случва. Опитваме се, дори имаме, водим разговори с двама уникални млади, по-млади текстописъци, композитор, които да направим песен, която да бъде доста по-различна, малко по-бърза, малко по-живичка, малко по-готина, с малко по-младата част, да кажем, на българската музика, за да можем да обхванем различен тип публика. Няма как една песен да се харесва от най-старото поколение до най-младото. Трябва да бъдем адекватни и да си го признаваме. Така че имаме планове, защото тази линейка... Съм обещала на едни ваши колеги, следващия път, като снимаме, бяхме пред едни френски прозорци, че ще мина отдолу, докато снимаме и че ще я забележим. Аз чисто творчески нямам търпение да ми я дадат беличка и да започна... За да почне поне рисуването. За да почне поне... Ами да, дори ако трябва на етапи да ги направим нещата, защото сложно е, категорично няма как да се сърда или да кажа лоша дума за когото и да било. Виждате, хора, деца и нужди има навсякъде около нас. Разбира се, че нашия проблем е малко по-обширен и е за всяко едно дете до 16 години в София за момента. И смятам, че закупуването на първата линейка ни е трудно. В момента, в който хората започнат да я виждат по улицата, започват да виждат, че тази кауза не е само на думи и ходене по предавания и правене на песнички, а виждат, че е някаква реалност, ще бъде лесно да закупим, защото искаме за всеки регионален град. 9 искаме да купим. Това е истината. Велислава, последно време, знаеш, аз съм ревла. И аз.
така заставам чисто емоционално, много се вълнувам от всички каузи. Всеки ден аз споменавам за някой, който е в крайна нужда. И вече почнах да не плача. Вече започнах да приемам за ежедневие и се опитвам да не обвинявам хората, които започват да противопоставят болен на болен, ама този е по-болен от този. Ние как сега да дадем на този, който е по-болен, ама да не дадем... Значи, не, този има повече нужда да му се помогне от този, който има нужда да му се помогне. Живеем в ненормален свят. Тогава трябва да си слушат интуицията. Първото, което им подскаже интуицията, без да включват логиката и да помогнат там, където погледа им се е застоял, душата им е застояла или са прочели някакъв текст. Истина е, и аз съм така. Отваряйки Фейсбук, представиш ли си колко кампании има вътре? И същото време всичките ми сили трябва да бъдат и върху нашата кампания, защото смятам, че обхващам един огромен процес, раждането на бебето, или просто ми се иска да вярвам, че няма толкова болни хора, знам ли? Знаеш ли, в това студио неотдавна беше едно момиченце, което е с 100% загуба на зрението, което се е родило здраво. Ковиоза. Ковиоз. И тогава се замислих, в коя година живеем ние? Какви са ковиозите на хората в Европа и как у нас се случва това вечно предозиране с кислород? Чисто технически ли да ти го кажа, доколкото аз ще го кажа, простичко, за да разберат всички. Как може да се роди здраво дете и да загуби зрението си? Пуска се кислород по електронен път, което е много внимателно и го изчислява машина. И дозирано. Другото е на ръка, защото в Карлово миналата година, когато дарихме ковиоза, бяхме заснели стария 30 годишен ковиоз на същата марка и нашия новия. За какво изобщо да говорим? Така че просто са стари уредите. И това е ръка, която трябва да подаде и да пусне кислорода. Поне така ми беше обяснено явно, и, нали, за да мога и аз да го разбера, за да голяма мога все пак. Голяма част от децата, които по една или друга причина, в някои случаи просто защото са две, раждат се близнаци, са родени по-рано, те прекарват голямо време от първите си дни в тези ковиози и голяма част от тях получават своите увреждания именно от регулирането на ръка, на подаването на кислород. И тази линейка, нейната функция не е пряко свързана с това, но вътре, представете ли си как бебето е в ковиоз, трябва да бъде транспортирано и го увиват в специално одеяло. Значи то през това време няма кислород. Тази линейка е за това, този ковиоз, детето да не смени средата, за да не се получи някаква фатална последица. Според мен, наистина Господ пази тези деца, които години наред са транспортирани. Да не говорим от малък град, ако трябва да се отиде до голям град, до неонатология. Защото тези случаи са ежедневие. Когато преди време... Значи аз, доколкото знам, има един транспортен ковиоз, който е по-нов и е дарен от нашата приятелка Гала. Той си седи там. Той е транспортен, но няма как да бъде използван, защото реално я няма линейката, с която да бъде включен. Да? Има го транспортния ковиоз, но той няма как да бъде използван. Да. Защото я няма линейката. Да. Тази линейка, все пак, която искаме да я види, нали, първата, естествено, ще бъде на територията на София, ще обслужва, но не сме се спряли нищо конкретно, защото искаме все пак колко да имаме... Колко пари трябва да съберем? 100 000 лева са приблизително. Значи горе-долу 50 000 е ковиоза транспортния, другата част е за самата линейка и оборудването вътре, което все пак е специализирано за деца. Освен с DMS кауза, какви да са другите начини? Панелки. Могат да си закупят фанелки на kauza.org с тези снимки. С тези така, снимки. Защото идва все пак малко по-голяма сума влиза към нас. Нали, от DMS-ите са по едно левче, а чрез фанелките влиза все пак малко по-голяма сума към сдружението.
чрез директно дарение. Има всякакви... Знаеш ли, според мен, ако някой иска да помогне, ще се свържи, ще ни намери, ще напише, да оставим следи и ще намери начин. Онзи ден ми звънна една приятелка и казва, в момента казва, трябва да продам някакъв мой имот и си бях решила за някаква кауза да ги дари. Толкова много се чудих за коя да бъде. И казва, Вили, ти като ми заговори или като ми видя във Фейсбук и вече знам за къде. Да, говорим, тя ме познава достатъчно добре, нали, за да знае да ми има доверие. Така че пак казвам, аз няма как да се сърда на никой, който не е добре или отрицателно настроен, защото това е. В смисъл, винаги може да има съмнение, освен това, когато няма прозрачност в дадени каузи или организация, е нормално. А ние обичаме да показваме винаги нашите резултати, дори как се казва, да ги набиваме в очите, за да може все пак да върнем под някаква форма още малко повече доверието. Аз много благодаря за това, което правите. Всеки сам може да избере своята кауза. Знам, че струва много, обаче чисто егоистично много хубаво се чувстваш след това. Когато знаеш, че и ти си дал нещо и нещо си направил. Да. И не гледаш безучастно да цъкаш и да казваш, оф, само да не се случва и на мен. Дай Боже, на никой да не се случва. Както каза ти, дай Боже, никога да не използваме тази точно линейка. Така. Аз си пожелавам да не стигам до нея. Когато знаем, че сме част от появата на първата детска линейка. Прекрасно ще и ще е много красива и хубава. Това обещавам аз. Много хубаво. Каузата и заглавието да оставим следи. Да оставим следи. Не струва много.